Съм на вид за Хелуин и без това наскоро наближава Хелуин тъч. Там не мисля, че Кристо пак беше някакъв да си първля на нещо такова. Та и ние сме говеда. Ти има да беше? Какво? Фантики и баха. Чека, къде те питаха какъв бански да вземеш, сещаш ли за? Или това е друго? Как дума? Не, в най-старата на малката, дали имаше една пълна, де трябва да избираш облекло? А, не, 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 аз ги минам. Аз мисля, че е това там. Break the teeth, but... О, специално на ора. Не знам, какво прави си ора някакъв. Що се някакво пробито зомби, а от? Този шко гледа, от? Ко виждаш? Спинка манек. Гледа от това. Той ще вродиш, като се пъсна това. Кил Пъмкин нещо си там. Кингпин. Кингпин. Нещо излиза от къче. Скелетон какво? Не малко само ме интересува кредо, защото съм малко на висока и не мога да дърт. Аз ги лан хитвам. Те са за 33 лева от тук, няма значение, пак се забавляваме. Да. Въпреки, че сега не трябваше с скиловото шко нос. Емилша, ма явно просто... Може ли за начало да е само така? Може, възможно. Чак съм уби... Тези дали мога дропнат някои легендери? Легендери! А, че им за Пъмкин Кинга. О! Ой, виж какво стана от такова тиква, тако излезе. Малка тиквичка, с корени има запука. Enchanting bones. О, виж тук трябва купам. Виж, трябва да зазидваш, да не излиза. Не бе, трябва да ги изкопаваш. Ами ле. Трябва да ги отваряме, за да мога да идват повече човек. Бада, аз някак на нас кача. Това е така някакво върдъски, трябва да разпове. Давай да почнат да излизат. Това е ястика. Да, аз тук е тук пак един гроб, ама... Върст цинчански. Това мисля, че такова тарегла е този бомбон. Ясно. Нещо по такива. Ама аз нали имам автоматичен реген и винаги съм на пол. Дай към следващата врата, тук има някаква друга врата. Да, ама има квадрач тук все още. Ей го тук, аз го намерих на какво трябва да направим. Виж, защото тук има още 5-6 гробова да се отворят. Един е голям. Аз също скелетам, да, да, да. Енчант на тя. Присъща, че оглина скелет да прави какво обеда тук. Взех каскета му. Продължаваме, обаче идва нещо. Ооо, отвърха вратата от тук. Разкопай всичко. Ап.
колкото на нас скачат. Ето го. I haven't been this happy since that time I got killed. Great! Only one more bone piece left, and then you can make yourself a skeleton key. Налей моторите за наш чек, дай напред към следващия. Обаче има някаква... А виж, това е бъв май лут. Плюс щит, плюс граната. Трябва да фърлиш едно оръжие, трябва да фърлиш един щит. Въй, това е жертва в преношение, човек. Трябва да го направим. Не сега ще разгледам кой имам сервич, където му е сега хладник. Поне така, виж, поне аз така го разбирам. Ми пише рандом. Сега знам аз. Ти имаш ли някакви слаби оръжия да фърлиш? Трябва да видя, нищо нямам, аз не обирам. Не, виж тук трикър 3, човек. Те направо не взимат, не взимат, няма. Тук ако умрем ще е вандал. Ги носят каските на бандитите, тия са от кишата. Хвърлям, добре, едно го хвърлих. Какво хвърля? Сега ще хвърлим. Ми пистолета хвърлих и се запали леви огън. Сега ще хвърля един щит. Тук е някакъв друг бомб си гъдна. Косна. Дропвам трето. Дропваш трето. Парк трета огънчета. Изкочи съндък, изпла съндък. Отварям го и... Уау! Уау! Не, поне ще си върнеш парите. Уау! Аз сме една хубава работа, между прочим, защото някакво да хвърля. Знаете как, че трябва да го направим. Е, много мразът, какъв ще направи. Бе, не знам какво ще направи блаксмита, ръче. Кой е това тук, Ауд? Весо, искам да видиш очите, че е. Видях го, че е. Видях го, Роналд, като... Направо това беше първо днешко, я видях далеч с оптика и реших си как по-добре да мълча. А ти спестя тази блока. Те всички ти учат тука, бе, Лут. Не можем да скочим. Та, хек. Нещо излиза. Invisible таван. А, виж плеерски, а. То пада си. Некъв скин. Да, но от Хелуина взем скин. Или каската от Хелуин, защото е много яка чек. Но тук ме тази, че се взимаха зомби сетовици. Тук е някакви лави направо, съм потресен. Те ще идват към тебе, нищо не те харесат. Не знаят какво по-силни. Трябва да му звъним. Forge, айде зми Forge. О! Инфестед, почнай да ми. Път на господата. Ей, сега представиш да бе смачкал, човек. Ще издай да бавно аз да мина тетата смачка, защото нали ми даеш път на господата, е.
Хубаво, отвори Форда. Какво е това? Въх! А, този язди по облечката е, чек. Язди ли, бе? Ми язди е, чек. Той е бъгнат, бе. Той е цялата по облечка. Абе, как бъгнат, бе, чек? То спа. Ти си по образя, бе. Май яздя не съм, май. Бреде, не е язди. Наполовина бублечка, наполовина човек. Те са адска, кентавър. Бе и отгоре на колата е, бе, човек. Говорихме се, бе, виж какво слабо оръжа, човек. Бе, хамър, човек, хамър. Направо не ги гледам. Зей. Smack those bones together and forge yourself a skeleton key. На skeleton key. Череп, колко е ребра. Боска и става контрол, да. Още стоп. Това са го направили много як, човек. И skeleton key. Доста добре излежда. Find the pumpkin kingpin's lair and make the rivers run orange with pumpkin guts. Опа, шконча. Прай, че. Гледай, че убирам чест. И тъй като ма слониш, ама... Някакви съм убийци. А то хвърли някакви въи и то нахвърля работя от... Колко иридиум. О, някой друго фаст. О, виж бомбонката какво прави. Колко е от тези ти дам много спи? Чек, спи да е направо. Ако знаеш къде се качих направо. Въй, чек, ако искаш да бъде направо, ще и чакам. Въх, въх, въх. Ужас. Аз ще изчакам от Форза. Еме... Не видях къде беше общо. О! Ти замерва ли? Welcome! Некрополис! Кистамар! Как свали гадюхата? Червеният. Жил тя бомбон за спид, май френд. Let's do this. Ай да. Сега да не те затвори сам. Май. Аз май ми дари дабл демидж, чек. Някъде трябва да отиде, но я разбрах. Той не те показва, майма. Ева тука. Отясно почна да се излива нещо, Весо. Чакай. Кръв, бе. Крови. Ама тука ще има нещо. А, виж бе, трябваше се... А, не, че пък отвори нещо. Някакви неща ли тъп на фен обаче. Прилипи тъп на фен, бе. Има гнездо, виж, трябва да го оцелим. А, Весо, намерих не... А, щупих го и мелечета, почна да се върти, че. Това трябва да е това, от... Бе, какво са правили тука от... Това да... Това да не е да го гледаш след 7 дена умираш, така че...
За Спецез да бях умрял, така ще да е вандаун. На телевизора имаше... Вандаун деформал. Сега какво стана? Добър, ще ги един камък, едната мемица завъртя, сега има друга дете трябва да го отсиля, ще го отсиля. Значи сега има още, които трябва да се отсилят, ясно. Виждам, че някъде... Ага, видях. Може би трябва да тим сега вътре в мемите си, знам ли аз? Spikos and Scragtail, legends of the creature who kicked him out of the Iridium Blight. Said there was a real big, small, or normal sized woman. And if there was one, to four of them. Legends are pretty big. That's him, too. Yeah, it's up to him. Just stop, seem to get it on the other side. I'm Windmill's going, so the blood's pumping, and everything's ready for a final showdown with the blood. Whenever you're ready, just head back to the kingpin's domicile. А тук за какво трябва да дойм? That windmill powers our hemoglobin. Vampires in town, and, well, they make milkshakes out of blood. I had one once. It was all right. Чем я призываю наш маг на третий? Скейвейт, призываем ты, призываем ты. А? Тут има червен бомба, димич. Плавам. Дай. Я, дай, двата. Помпи. Помпиш ли? Помпя. Да, мокво е. Изгледай ми сега, дай назад, ела назад. Ча пак. Трябваше да започнем между другото. Нет. Аз се дръпнал от тук, ох, и там, ох, и от тук. То навсякъде има такива, бе. Почна се пълни за мяцата. Дига се от средата, че. Видях се дига от мен, не ми хареса. Ай, зима е, бе, мишок. Ох. Ай, зима е, бе, плехар. Йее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 
Ей, тук е мажо... А, не. Има оранжево ли е от... Чери, какво е това? Линов. Кача райт. Не се една съм. Ти жълтия търси, бомбона с спид, а? Аз го намерих. Сега ще чея да ви... Имам причина сам това бомбонта. Не, не. Аз мислих, че е даже ето. Аз ги такувам, че да с червения скрета, да, ама то май за дабл демджа. Нали? Аз те спирам. Не. Няма за подробно. Не е за дабл демджа. Я вен, ще даде ли още кое сте? Thanks for coming on by, stranger. Don't see too many candy brains. Payment for my watchfulness. I asked the town folks for my favorite candy. Sugary brain bites. Тръгнем от ляво ли? Could you make the rounds for me and maybe bring me back as much brain flavored candy as you can? Чем ты как вам склеят, Кинга? Спрес тук, официално следваща. Те тук гледай къде е тук долу.
Sweet baby girls. I've been trying to wean myself off actual brands. А, от всички бомбони по една ще му взем. Жълтата. Червената ли е при тебе? Не знам, трябва да се скатера нагоре. Не мога чупя едно определено нещо, трябва да се тесла да се разбере. А, защото има кашон пред него. Къде е, бе? По тръбата нагоре трябва да скатират. Явно заради това е било, виж това място, детика. За какво е така сложно? Накрая на тръбата е чак, чек. Че ако искаш да се продължай, чек, аз тук после мога кочка направо вътре по фермата. Тук е някаква църква, ние си ни обърнахме внимание между другото. И тук има някакъв скелет гнездото и... На баш ще има нещо в тази църква да правим. Чакай да всъщност кой има тъщо. Някакви телевизори. Бе и някакъв човек са върти, че. Въх. Майко мила. Тук ще е някой от квест. Абе. Тук ще има някакъв квест между другото. После по-нататък. Взегни бомбона, приятел, сега за потом се върна. Или по-точно исках се върна по-бързо и удължих престоя се. Ще продължава да срещам бомбона, ако трябва. Как да се кача? Аз съм далеко от теб. Мане, колко за обиколка. Това е иридиум ли е това, че? Как сме го изпуснали това иридиум тук път? А, куличките си деца... Таралянка ли тук? Да, ама аз вземам назад деца и такова изтрава някакъв бомбон. Или не, той се вземам по много обиколен път, да. А, това тук го взех бе, чек, чай, че нещо направих, че... Това преди беше върху покрива на къщичката. Човек, нещо... Чу ли? Какво става с мен? Ще взем с екрана, не чух. И на мен. Виждаш нещо да става отвънка? Това е второто нещо, дето виждаш с мен, човек. Ти же. Само трябва да ти вземеш на последния бомбон при теб, дете някъде вляво. То от горна къщичката го взех, кръвно дискът.
Так, там трябва да. Там някъде, или? Вътре да стоим. Тръгвай към Чикия. Видя ли тук вътре църквата? Вътре няма, май видях църква. Аз много безглед нещо, ма... Тъй ли стана сега? You'd be surprised how quickly you can go through a good stockpile of gray matter when you've got the munchies. Добре, това дело си го свършим много добре.